Не човекът, на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, с едно единствено изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 313. Как да си намериш ментор? Топлата вода вече е открита. Много по-лесно е да имаме ментор човек, от който да се учим. Как да намерим такъв? Първо, трябва да имаш проблем и да се опиташ сам да го разрешиш. Блъскай си главата сам известно време и ако не успееш, мини на втора стъпка. В нея намирам всички материали по темата. Книги, семинари, видео и каквото докопаш. Научаваш всичко по темата и ако отново не можеш да решиш проблема, което се случва много рядко, тогава пишеш на ментор. Единствено тогава знаеш какво да го попиташ така, че да се свържеш с него. Замисли се защо този човек е станал толкова успешен, най-вероятно е минал по сходен път. Това, което правиш с тази проста стратегия, е да накараш ментора да се разпознае в теб. Така той ще иска не само да ти отговори на въпроса, а и да ти помага често, защото си проактивен, защото си адекватен и искаш да учиш и да се развиваш. Защото всичко, което вижда той, е себе си в огледалото.